Здравейте! Аз съм Света от Младетел и ще ви покажа калъфите за Lenovo A2010. Това са нашите гръбчета, изработени от термополиуретан. Предлагаме ги в богата гама от различни цветове. А също така предлагаме и 3D калъфчета, което означава, че самата картинка, която е на гърба, е релефна. При самото докосване се усеща как контурите на самата картинка са по-издути. Отново ги предлагаме в различни картинки. Също така предлагаме кожени калъфчета, които са с вертикално отваряне, с термополиуретанова вложка, обгръща целият телефон. А също така имаме и калъфче, което се отваря хоризонтално. Те имат отделни отделения за визитки и карти, а също така могат да се правят и на стойка. Отново ги предлагаме в най-различни цветове. Също така има и отвора за слушалката, което означава, че може да говорите и през самия капак. За повече аксесуари за мобилни апарати и таблети можете да погледнете на нашата страница mladetail.eu.